Мислещият човек. Джеймс Алън. Днес се намираш тук, където са те довели вчерашните ти мисли. Утре ще бъдеш там, където ще те отведат днешните. Предговор. От мислещия човек можете да почерпите гений, сила и магия. Тя се е доказала като една от най-добрите и вечно актуални книги за самопомощ в най-добрия смисъл на тази дума. По-подходящ термин би бил самоокриляване или самореализация. Тази книжка ни показва, че всеки от нас има заложби за велики дела и ни дава средствата, за да ги постигнем. Истината винаги може да бъде казана с прости думи, а изречена по този начин да окаже огромно влияние върху нас и коренно да промени живота ни. Истината може да бъде буквално да ни освободи от ограниченията, които сами сме си наложили. Джеймс Алън ни доказва, че ключът към личната ни сила е в умовете ни и ни дава инструкции как да използваме този ключ, за да достигнем до такива успехи и постижения, каквито не сме си представяли. Аз открих мислещия човек преди 20 години и до днес тя постоянно е с мен. Това е най-силната книга, която съм чел и е променила коренно живота ми. Препрочитал съм я десетки пъти. Често, когато имам нужда от вдъхновение, я вземам и отварям на случайна страница. Докато простичките, но гениални думи на Джеймс Алън бавно проникваха в подсъзнанието ми, моя живот постепенно се промени към по-добро. Аз вече не правя неща, които не искам да правя. Вече не се занимавам само с това, което обичам. Благодарение на мислещия човек открих призванието, мисията и целта на живота си. Осъществих мечтите си за успех и реализация. Думите на Джеймс Алън, с когото нямаме роднинска връзка, съвпадението на имената е случайно, са могъща пътеводна сила в живота ми и сега за мен е огромно удоволствие да ги споделя с вас. Редактирах книгата съвсем леко, като съм сменял думи, звучащи архаично или променили значението си с времето. Но това не променя принципите, описани в нея. Те са универсални и важат за всички хора, независимо от пол, възраст, раса, религия, социален статус и образование. Не знам дали Джеймс Алън е познавал будистката философия, макар че от написаното може да се предположи, че е изучавал както западната, така и източната мисъл. Преди 2500 години Буда е учил, че има 8 велики пътя към освобождаване и съвършенство, към един духовен свят на безупречна красота и съвършен мир, както го описва Джеймс Алън. Тези пътища са правилен поглед към нещата, правилно мислене, правилна реч, правилно действие, правилен начин на живот, правилно намерение, правилно усилие и правилна концентрация. Книгата е гениален обзор на пътя на правилното мислене и заедно с това засяга още няколко от другите пътища. Разбира се, напълно възможно е Джеймс Алън да е достигнал до своята мъдрост изцяло чрез западната мисъл и собствените си разсъждения. За него е известно твърде малко и доколкото съм запознат, никой не знае източниците на невероятните му прозрения и съвети.
Мислещият човек започва с едно кратко стихотворение. Умът е силата върховна. В традицията на тибетския будизъм всяка книга започва по този начин и ако читателят не разбере стихотворението, значи няма смисъл да продължава да чете следващите страници, понеже то съдържа цялата мъдрост, концентрирана в тях. Това важи и за мислещия човек. Ако разберете уводното стихотворение, значи сте разбрали същината на книгата и сте намерили ключа към личната реализация. Ключа, който може да освободи гения, силата и магията във вас. Наслаждавайте се на прекрасния дар на Джеймс Алън. В това скромно пакетче той е опаковал едно непредходно неизмеримо съкровище. Мислещият човек. Умът е силата върховна, която вае и създава на битието наше скромно. Той облика присъщ придава. Добре ли или зле живеем, за всичко е виновен той. Чрез мисълта сами си носим беди и радости безброй, мечти и купнежи тайни, той може да осъществява, защото мислите животът като огледало отразява. Джеймс Алън. Въведение. Написах тази скромна книжка, резултат от размишления и жизнен опит, не с цел да създам пространен трактат по толкова обсъжданата тема за силата на мисълта. В нея излагам повече идеи, отколкото обяснения за това как човек да достигне и осъзнае истината, че всеки сам създава себе си. С помощта на мислите, които има и стимулира, че умът е върховният творец, както на вътрешния облик на характера, така и на средата, в която живеем, и че дори да е живял в невежество и страдание, човек може да изгради живота си наново в просветление и щастие. Първа глава. Като могъщо, интелигентно и изпълнено с любов същество, човекът държи ключа към всяка ситуация и притежава онази преобразяваща и възстановителна сила, чрез която може да стане такъв, какъвто иска. Сензацията човек е това, което мисли със сърцето си. Обхваща не само цялото ни същество, но и всички условия и обстоятелства в живота ни. Ние буквално сме това, което мислим. Характерът ни е пълен сбор на всички наши мисли. Както всяко растение пониква от семе и не може да съществува без него, така всеки от нас се развива от скритите семенца на мислите си и не би могъл да се изгради без тях. Това важи както за съзнателните действия, така и за онези, които наричаме спонтанни или непремислени. Действието е цветът на мисълта, а радостта и страданието – нейните плодове. Така събираме ние сладката и горчива реколта на онова, което сме посели. Това, което сме, е проектирано и изградено от мислите в нашето съзнание. Ако отглеждаме невежество или зли помисли, ще пожънем болка. Ако мислите ни са здравословни и добродетелни, радостта ще ни съпътства, както сянката ни неотменно до нас в слънчев ден. Човекът е същество, развиващо се закономерно, а не създадено изкуство. И този причинно-следствен ефект е също толкова абсолютен и нетърпящ изключение в скрития свят на мислите, колкото в света на видимите и материални неща. Благородният и добър характер не е нещо дадено като награда или възникнало по случайност,
а естествен резултат от продължителни усилия за правилно мислене, ефект от дълготрайното придържане към открити и честни мисли. Безчестният скотски характер, благодарение на същия процес, е резултат от продължително стаяване на долни мисли. Ние се изграждаме или погубваме сами. В ковачницата на мисълта изработваме оръжията, с които се самоунищожаваме, и инструментите, с чиято помощ изграждаме за себе си райски дворци от радост, сила и спокойствие. С правилен избор и правилно прилагане на мислите си, ние се издигаме до божествено съвършенство. Но ако злоупотребяваме и ги прилагаме грешно, можем да се сринем под нивото на скотове. Между тези две крайности съществуват всякакви характери и ние сме техните създатели и господари. От всички красиви истини, отнасящи се за душата, които бяха проектирани и осветлени в нашата епоха, никоя не е по-радостна и вдъхновяваща божествено обещание и увереност от тази, че човек е господар на мислите си, градител на характера си и създател на благополучието, средата и съдбата си. Като могъщо, интелигентно и изпълнено с любов същество и повелителен на мислите си, човекът държи ключа към всяка ситуация и притежава онази преобразяваща и възстановителна сила, чрез която може да стане такъв, какъвто иска. Той винаги е господарят, дори и състоянието на слабост и отчаяние, но в слабост и отчаяние той е глупав стопанин, който не управлява добре дома си. Започне ли да разсъждава за състоянието си и да търси внимателно закона, върху който се основава битието му, той става мъдър владетел, насърчаваш разумно енергията си и посвещаваш мислите си на плодотворни задачи. Това е съзнателният господар и вие можете да станете такъв само ако откриете в себе си законите на мисълта. Това откритие е изцяло въпрос на приложение, самоанализ и жизнен опит. Само с усърдно търсене и копаене се добиват злато и диаманти. И ако се задълбае в залежите на душата си, човек може да намери всяка истина, свързана с съществото му. Фактът, че всеки творец на собствения си характер, ваятел на душата си и градител на съдбата си, може да бъде безпогрешно доказан, ако човек следи, контролира и модифицира мислите си, като наблюдава влиянието им върху самия него и околните, върху живота и благополучието му. Ако съпоставя причината и следствието с търпелива практика и изследване и използва всяко свое преживяване, дори най-баналното и ежедневното, като средство за придобиване на онова познание за самия него, което води до ясен поглед над нещата, мъдрост и сила. В това отношение и в никое друго с пълна сила действат постулатите, който търси намира, и почукай и ще ти отворят, защото само с търпение, практика и безкрайна упоритост можеш да влезнеш в храма на познанието. 2 глава. Незрима сила, волята човешка, таз рожба на безсмъртната душа, неотклонимо ще ни води към целта, дори стени от камък да стоят насреща. Разумът е сравним с градина, която можеш да поддържаш грижовно или да оставиш да буреняса. Но поддържана или запусната, тя винаги дава плод. Ако не се засее с полезни семена, в нея ще проникнат вредни бурени и ще продължават да се множат. Както градинарят култивира своя двор, плевели, бурени
и сади цветя и плодородни дръвчета, които обича, така всеки от нас трябва да се грижи за градината на ума си, да я чисти от всички грешни, безполезни и нечисти идеи и да развива към съвършенство цветята и плодовете на правилните, полезни и чисти мисли. Като следвате този процес, вие рано или късно ще осъзнаете, че сте градинар на собствената си душа, режисьор на собствения си живот. Освен това, ще разкриете в самия себе си законите на мисълта и ще започнете да разбирате все по-ясно как силите на мисълта и стихиите на разума действат за оформянето на характера, благополучието и съдбата ви. Мисълта и характерът са едно цяло. Характерът може да се изрази и разкрие единствено чрез външните среда и обстоятелства, но той винаги ще бъде хармонично свързан с вътрешното ви състояние. Това не означава, че външният облик на живота ви всеки момент ще бъде показателен за целия ви характер, а че тези обстоятелства са толкова тясно свързани с някои основни елементи на мисленето ви, че на този етап са неразделна част от вашето развитие. Вие сте такива каквито сте, по законите на собствената си природа. Мислите, с които сте изградили характера си, са факторът, който ви е довел до сегашното ви състояние. В обстоятелствата на живота ви нищо не е плод на случайност, всичко е резултат от непогрешими закони. Това важи както за онези, които се чувстват не в хармония с обкръжението си, така и за онези, които са с мир със себе си. Като прогресивно и развиващо се същество, вие сте стигнали до сегашното си състояние, за да се учите и растете. И когато научавате духовните уроци от всяко събитие, то отминава и повлича след себе си други. Човек страда от обстоятелствата само докато възприема себе си като същество, подвластно на външните условия. Но когато осъзнаете, че вие сте свидетелната сила и сте способни да управлявате процесите, които пораждат тези обстоятелства, тогава ще станете истински господар на себе си. Всеки, който е практикувал самонаблюдение и самоконтрол, знае, че обстоятелствата проистичат от мисълта, защото е забелязал, че всяка промяна в условията му на живот е право пропорционална на промяната в душевното му състояние. Това е толкова универсална истина, че като сериозно се заеме да поправи недостатъците на характера си, човек постига незабавен напредък и бързо преминава през серия от промени. Душата привлича онова, което тайно желае, което обича, но и от което се бои. Тя достига висините на съкровените си копнежи и потъва в дълбините на постоянните си неосъзнати страхове. Обстоятелствата са начинът, по който душата получава своето. Всяко семенце мисъл, посято или оставено да проникне в съзнанието, пуска корени, израства и рано или късно разцъфтява в действие и дава плодове под формата на възможности и обстоятелства. Добрите мисли дават добри плодове, лошите дават лоши. Външният свят на обстоятелствата се оформя под въздействието на вътрешния свят на мисълта и както благоприятните, така и неприятните външни условия са фактори, които работят за доброто на индивида. Като събира това, което сам е засял, човек познава както страданието, така и блажественото. Следвайки най-съкровените си желания, стремежи и мисли, които сте допуснали да ви обладаят, вие достигате в крайна сметка до тяхното съзряване и осъществяване във външните условия на живота ви. Законите за развитието и реализирането важат за всичко. Човек
Не се озовава на улицата или в затвора по прищевките на съдбата и обстоятелствата, а по пътя на ниските си мисли и долни желания. По същия начин човек с чист ум няма да извърши внезапно престъпление под влиянието на някаква външна сила. Престъпната мисъл дълго е таена в сърцето му и в часа на удобна възможност е проявила натрупаната си мощ. Условията не правят човека, те само го разкриват пред самия него. Не могат да съществуват такива обстоятелства, които да ни повлекат надолу към порока и свързаните с него страдания, ако не са собствените ни пророчни наклонности. Не съществуват и обстоятелства, които да ни извисят към добродетел, успех и чисто щастие, ако не сме култивирали дълго стремеж за добродетелност и благоденствие. Следователно, като господари на мислите си, ние сме съзидатели на самите себе си, проектанти и строители на средата си. При раждането душата излиза сама на света и с всяка стъпка при земното си скитане привлича тези комбинации от обстоятелства, които я разкриват, които са отражения на чистотата или нечистотата й, на силата или слабостта й. Ние не привличаме онова, което искаме, а онова, което сме. Нашите прищевки, влечения и амбиции срещат препятствия на всяка крачка, но най-съкровените ни мисли и желания се подхранват със собствената си храна, била тя добра или лоша. Божествената сила, която оформя целите ни, е в нас самите. Тя е самата ни същност. И така, ние сме пленници на самите себе си. Собствените ни мисли и действия на тъмничарите на нашата съдба пробват ни, ако са недостойни, те са и ангели на свободата, освобождават ни, ако са благородни. Ние не получаваме онова, което желаем и за което се молим, а това, което сме заслужили. Нашите желания и молитви се сбъдват и получават отговор само когато са в хармония с мислите и действията ни. В светлината на тази истина, какво тогава е значението на борбата с обстоятелствата в нашия живот? Това означава, че ние постоянно се съпротивляваме срещу едно следствие, а през цялото време пазим и поддържаме причината за него в сърцата си. Тази причина може да бъде под формата на съзнателен порок или несъзнателна слабост. Но каквото и да е, тя упорито препятства усилията на притежателя си и спешно налага да се вземат мерки. Всички ние се стремим да подобрим усилията си, условията си на живот, но не желаем да подобрим себе си и затова оставаме в безизходица. Ако се подложим на често самонаблюдение, няма как да не постигнем желанията на сърцето си. Това важи както за земните, така и за божествените неща. Ако единственият ни стремеж е към богатство, трябва да сме готови за големи лични жертви, преди да достигнем целта си. Това важи с още по-голяма сила за онези от нас, устремени към стабилен и добре уреден живот. Да погледнем няколко примера. Има хора, които са на дъното на нищетата. Те отчаяно копнеят средата и домашният им комфорт да се подобрят, но през цялото време кръшкат от работа и мамят работодателите си, защото възнаграждението им било недостатъчно. Тези хора не проумяват простите принципи, лежащи в основата на всяко благосъстояние. Те не само, че са неспособни да се издигнат от окаянието си положение,
ами привличат към себе си още по-тежки условия, както се поддават на слаби, лениви и измамни мисли и действат в съгласие с тях. Има богати хора, които страдат от мъчителна и упорита болест в резултат на чревоугодничество. Те са готови да платят големи суми, за да се отърват от нея, но не желаят да се откажат от вредния навик да се тъпчат с храна. Искат хем да задоволяват апетита си с прекомерни количества луксозна храна, хем да имат крепко здраве. Такива хора никога няма да го постигнат, защото не разбират първия принцип на здравословния живот. Има работодатели, които използват разни хитрини, за да не заплащат справедливо труда на работниците си, като се надяват на по-големи печалби за сметка на намалени надници. Такива хора няма да постигнат просперитет, а когато банкротират и загубят добрата си репутация, обвиняват обстоятелствата, без да осъзнават, че те сами ги създават. Представям тези 3 примера само за да илюстрирам истината, че хората сами предизвикват, макар и често несъзнателно, обстоятелствата и че макар да се стремят към добри цели, те постоянно осуетяват постигането им, като насърчават в себе си мисли и желания, които не могат по никакъв начин да се хармонизират с тях. Такива случаи могат да се опишат много и най-разнообразни, но не е необходимо, понеже всеки би могъл при достатъчно желание да проследи действието на законите на мисълта в собствения си ум и живот. И докато това не бъде сторено, простите външни факти не могат да служат като основание за разсъждение. Обстоятелствата обаче са толкова сложни, мисълта толкова дълбоко вкоренена, а предпоставките за щастие толкова различни при всеки отделен човек, че цялото ни душевно състояние, дори да бъде известно на нас самите, не може да бъде оценено от никого, изхождайки единствено от външното проявление на битието ни. Един човек може да постъпва честно в някои ситуации, но да страда от лишения, докато друг е непочетен в някои отношения и пак да добие богатство. Но обичайното заключение в такива случаи, че единият не е прокопсал заради своята порядъчност, а другият просперира благодарение на непочетността си, е резултат от повърхностна преценка, която приема, че непочетният човек е почти напълно покварен, а почетният почти напълно добродетелен. Светлината на по-дълбокото познание и по-широкия жизнен опит, такава преценка се оказва погрешна. Непочетният човек може да притежава достойни за възхищение добродетели, а почетният някои пороци, дори неизявени, които липсват при първия. Почетният човек получава добрите резултати от честните си мисли и действия, но също изпитва страдания породени от порока му. По същия начин непочетният жъне собствените си незгоди и радости. В суетата си ние сме готови да повярваме, че човек страда заради добродетелите си, но едва когато прогоним всяка порочна, зла и нечиста мисъл от ума си и измием всяко мръсно петно от душата си, бихме могли да сме сигурни и да твърдим, че страданията ни са резултат от добрите, а не от лошите ни качества. И по пътя към това върховно съвършенство, но много преди да го достигнем, ще открием онзи велик закон, работещ в умовете
и живота ни, който е абсолютно справедлив и за това не може да възнаграждава доброто с зло или злото с добро. Въоръжени с това знание, вече можем да осъзнаем, преодолели миналото си невежество и слепота, че живота ни е винаги е бил справедливо подреден и миналите ни преживявания, добри или лоши, са били справедлив резултат от нашата развиваща се, но още недоразвита същност. Добрите мисли и действия никога не могат да доведат до лоши резултати. Лошите мисли и действия никога не довеждат до добри резултати. С други думи, ако сееш царевица, ще пожънеш царевица, а ако засадиш коприва, единственото, което ще порасне, е коприва. Ние разбираме този закон в естествения свят и го използваме, но малцина го разбират в света на съзнанието и морала, макар че и там той действа също толкова просто и неизменно. Страданието винаги проистича от грешни мисли и някоя насока. То показва, че не сме в хармония с себе си, с закона за съществуването си. Единствената и върховна цел на страданието е да пречиства, да изгаря всичко, що е безполезно и нечисто. То не спохожда чистите души, както и никой не иска да гори златото, след като шлаката е била отстранена. Така абсолютно пречистеният и просветен човек не може да страда. Обстоятелствата, които посрещаме със страдание, са резултат от собствената ни душевна дисхармония. Обстоятелствата, които посрещаме с радост и удоволствие, са резултат от вътрешната ни хармония. Радостта и удоволствието, дори блажеството, а не материалното притежание, са мерилото на правилно мислене. Страданието и нещастието, а не липсата на материална собственост, са мерилото на неправилното мислене. Някои хора са богати, но нещастни, други са бедни, но блажени. Щастието и богатството се събират само когато благата се използват правилно и разумно, а бедните стават още по-нещастни, ако гледат на съдбата си като на бреме, което им е наложено несправедливо. Бедността и разгулният живот са две крайни проявления на нещастието. И двете са еднакво неестествени и са резултат от душевно разстройство. Ние не постигаме идеалните си условия за живот, докато не бъдем щастливи, здрави и благоденстващи, а щастието, здравието и благоденствието са резултат от хармонизирането между вътрешния и външния ни свят, между нас самите и средата. Ние започваме да се чувстваме щастливи, здрави и благоденстващи едва след като престанем да се вайкаме и ругаем, и когато започнем да търсим скритата справедливост, която управлява живота ни. И докато се учим да настройваме умовете си към този регулиращ фактор, преставаме да обвиняваме другите, че са причина за състоянието ни и се изграждаме с силни и здравословни мисли. Преставаме да роптаем срещу обстоятелствата и започваме да ги използваме като средство за постигане на по-бърз напредък и откриване на скритите сили и възможности в нас. Редът, а не хаосът, върховният принцип на Вселената, справедливостта, а не неправдата е душата, и същността на живота и добродетелността, а не покварата, е формиращата и движеща сила в духовното управление на света. Затова трябва да поправим себе си, за да разберем, че Вселената е правилно устроена, и в този процес ще открием, че
Като променяме мислите си към света и другите хора, светът и хората ще се променят спрямо нас. Доказателството за тази истина е във всеки човек и може да бъде проверена лесно чрез системна интроспекция и самоанализ. Нека да променим коренно мислите си и с удивление ще установим каква бърза промяна в материалните условия на живота ни ще проистече от това. Ние смятаме, че мислите ни могат да останат в тайна, но не е така. Те бързо изкристализират в навици, а навиците се реализират в обстоятелствата. Лошите мисли изкристализират в навици на пиянство и озлобеност, които се реализират в обстоятелствата на беди и страдания. Разрушителните мисли от всякакъв вид изкристализират в агресивни и изтощаващи навици, които се реализират в неблагоприятни обстоятелства. Мислите на страх, съмнение и нерешителност изкристализират в навици на слабост и непоследователност, които се реализират в обстоятелства, носещи неуспех, бедност и зависимост. Мислите на ленност изкристализират в навици на нечистота и нечестност, които се реализират в обстоятелства на мизерия и бедност. Мислите на омраза и укор изкристализират в навици на обвинения и насилие, които се реализират в обстоятелства на нараняване и преследване. Егоистичните мисли изкристализират в навици на несебичност, които се реализират в обстоятелства на самотност и несрета. От друга страна, красивите мисли от всякакъв вид изкристализират в навици на доброта и нежност, които се реализират в благоприятни и даващи попътен вятър обстоятелства. Конструктивните мисли изкристализират в навици на умереност и самоконтрол, които се реализират в обстоятелства на мир и спокойствие. Смелите, самоуверените и решителни мисли изкристализират в силни и продуктивни навици, които се реализират в обстоятелства, носещи успех, изобилие и свобода. Енергичните мисли изкристализират в навици на активност и творчество, които се реализират в обстоятелства, носещи удоволствие и развлечение. Добрите и незлобивни мисли изкристализират в навици на загриженост, които се реализират в безопасни и здравословни обстоятелства. Мислите на любов и самоотверженост изкристализират в навици на саможертва, които се реализират в обстоятелствата на траен просперитет и истинско богатство. Определена нишка на мисли, добри или лоши, следвана последователно, скоро дава своите резултати в характера ни и обстоятелствата. Ние не можем да определяме развитието на живота си пряко, но можем да избираме мислите си и така косвено, но сигурно да оформяме обстоятелствата. Природата работи с нас и чрез нас, като ни възнаграждава за мислите, които най-много насърчаваме в себе си, и ни предоставя възможности, които бързо изкарват на повърхността както добрите, така и разрушителните мисли. Веднага, щом прогоним отрицателните и деструктивни мисли, целият свят става добър към нас и е готов да ни помага. Отървем ли се от слабите и болни мисли, навсякъде изкачат благоприятни възможности, които да подкрепят решителността ни. Започнем ли да насърчаваме добрите мисли, някоя зла участ не е в състояние да ни пороби в прегръдката на нещастието. Светът е нашият
Светът е нашият калейдоскоп и различните комбинации от цветове, които ни предоставя във всеки следващ момент, са картини фино настроени към постоянно променящите се наши мисли. В таз пуста дума съвпадение не дей търси за неуспеха на празна всяка утеха, а отмени я с презрение. Духът владее век, пространство пропъжда таз, тиранка стара съдба и да сведе покорно чело, кара тос, самозван владеец шанса. Незрима сила волята човешка таз, рожба на безсмъртната душа, неотклонно ще ни води към целта, дори стени от камък да стоят насреща. Прибързано не се ви суетете, а мъдро чакайте каквото се задава. Духът, когато нещо повелява, мълчат пред него даже боговете. 3 глава. Тялото е деликатен, пластичен материал, който охото се поддава на оформяне от мислите. Тялото е слуга на ума. То се подчинява на неговите команди, независимо дали са зададени умишлено или машинално. Под влиянието на нездрави мисли тялото бързо се разболява и изпада в разруха. Под действието на радостни и красиви мисли се подмладява и разкрасява. Болестта и здравето на човека се коренят в мисълта. Болните мисли се изразяват в болнаво тяло. Всеизвестно е, че мислите на страх могат да убиват безпощадно като куршум постепенно погубват хиляди хора със същата неизбежност, макар и не толкова бързо. Тези, които постоянно се боят от болести, със сигурност се разболяват. Безпокойството бързо отслабва цялото тяло и го оставя незащитено от зарази. Нечистите мисли, дори ако не им се поддадете физически, скоро ще навредят на нервната система. Силните, чисти и щастливи мисли изграждат тяло, изпълнено с енергия. Той е деликатен и пластичен материал, който охотно се поддава на оформяне от мислите и те, добри или лоши, оставят своя отпечатък върху него. Човек страда от нечиста и отровена кръв, ако таи нечисти мисли. От чистото сърце идва чист живот и здраво тяло. Мисълта е извора на всяко действие, животът и проявление. Изчистете извора и това ще се отрази на всичко останало. Промяната в начина на хранене няма да помогне на човек, който не иска да промени мислите си. Онзи, който ги е укрепил и прочистил, няма защо да се бои от вредни микроби. Ако искате да усъвършенствате тялото си, пазете ума си. Ако искате да подмладите тялото си, направете ума си красив. Мислите на злоба, разочарование и унилие лишават тялото от здравето и красотата му. Киселата физиономия не идва случайно, тя е продукт на съставените мисли. Грозните бръчки са издълбани от завист, страдание и гордост. Познавам една жена на 26, чието лице е грейнало и невинно като на момиче. Познавам мъже доста под средната възраст, чието лица са разкривени с нехармонични черти. Първото е резултат от ведро настроение, второто е продукт на страдание и неудовлетворение. Както не можете да имате приятно и уютно жилище, ако не допуснете свободно въздуха и слънцето в стаите,
Така силното тяло и чистото щастливо лице могат да бъдат резултат единствено от свободното допускане в ума ви на радостни, добри и ведри мисли. Върху лицата на възрастните хора има бръчки, оставени от състрадание, други от силни и чисти мисли, а трети са издълбани от отрицателни емоции. Кой не ги разпознава? За живелите праведно възрастта донася спокойно, добродушно, зряло изражение, като слънцето при залез. Наскоро видях един философ на смъртния му одър. Беше много възрастен, но никога нямаше да му дадете годините. Отиде си тихо и спокойно, както бе живял. Няма лекар, който да премахва болките на тялото по-добре от ведрата мисъл. Няма утешител, който да разсейва скръбта и тъгата по-добре от добрата воля. Да живееш постоянно с мисли на злонамерност, цинизъм, подозрения и завист е все едно да зазидиш собственото си изградена килия. Но да мислиш добро за всичко, да се радваш на всичко, търпеливо да се научиш да виждаш хубавото във всичко, такива неегоистични мисли носят безкрайен мир на притежателя им. 4 глава. Мисълта, съчетана дръзко с целеустременост, се превръща в съзидателна сила. Докато мисълта не се съчетае с стремеж към определена цел, не може да бъде градивна. При повечето хора всяка мисъл изчезва без да намери каквото и да е приложение. Безцелността е порок. И ако иска да избегне катастрофа и разруха, човек не бива да си позволява такова блуждаене. Който няма основна цел в живота си, става лесна жертва за дребни тревоги, страхове, смущение и самосъжаление, които са признаци за слабост и водят със същата сигурност като умишлено планиране престъпления, макар и по друг път, до провал, нещастие и загуба, защото слабостта не може да просъществува в свят, където сила е двигател на еволюцията. Всеки трябва да набележи реална цел в сърцето си и да се стреми да я постигне. Трябва да направим тази цел централен фокус на мислите си. Тя може да бъде духовна или материална, в зависимост от нагласите ни в конкретния момент, но каквото и да е, трябва сериозно да фокусираме мисловните си сили върху нея. Трябва да направим тази цел наш висш дълг и да се посветим на постигането й. Както не позволяваме на мислите ни да се отклоняват към мимолетни прищевки, желания и фантазии. Това е пътят към самоконтрола и истинското съсредоточаване на мисълта. Дори да се проваляме многократно в стремежа си към постигането й, както със сигурност ще се случва, докато не преодолеем слабостите си, силата на характера, която ще постигнем, ще бъде мерило за истинския ни успех и изходна точка за бъдеща сила и триумф. Който не е готов да си постави велика цел, трябва да се съсредоточи мислите си върху безупречното изпълнение на задълженията си, колкото и незначителни да изглеждат те. Само по този начин могат да се фокусират мислите, да се развие решителност и енергичност. А стане ли това вече, няма нищо, което не можеш да постигнеш. И най-слабата душа, познавайки собствените си недостатъци и вярвайки, че силата може да се развие само чрез усърдие и постоянство, би трябвало да полага усилие след усилие, за да увеличава търпението и силата си в едно постоянно развитие, докато постигне максимума, на който е способна. Както физически слабите хора
заякват чрез упорити и търпеливи тренировки, така хората с негативни мисли могат да станат силни, ако полагат правилни усилия. Да се отърсим от безцелността и слабостта и да започнем да мислим целеустремено означава да влезем в редиците на онези силни хора, които приемат провала като един от пътищата към успеха, които обръщат всички условия в своя полза и които мислят силно, пробват дръзко и постигат това, което искат. След като определим целта си, трябва мислено да си набележим пътя на постигането и от който не бива да се отклоняваме. Мислите на съмнение и страх никога не постигат нищо и не могат да постигнат. Те винаги водят до провал. Целеустремеността, енергията, творческата сила и всички силни мисли изчезват, когато в нас се промъкнат страх и съмнение. Силата да творим идва от знанието какво можем да сътворим. Съмнението и страхът са големите врагове на знанието и онези, които ги насърчава, който не ги пресече в зародиш, се препъва на всяка крачка. Който е победил съмнението и страха, е победил неуспеха. Всяка негова мисъл е съчетана с сила и всички трудности се посрещат храбро и преодоляват мъдро. Той разумно планира целите си и те разцъфтяват и дават плод. Мисълта, съчетана дръзко с целеустременост, се превръща в съзидателна сила. Който знае това, е готов да се превърне в нещо по-висше и по-силно от същество с оплетени мисли и колебливи чувства. Човек, който смело хармонизира мислите с целта си, се превръща в съзнателен и интелигентен ковач на собствената си умствена мощ. 5 глава. Всички постижения, били те материални, интелектуални или духовни, са резултат от конкретно насочени мисли. Всичко, което постигате или не успявате да постигнете, е пряк резултат от собствените ви мисли. В една справедливо подредена вселена, където загубата на равновесие би означавала пълно разрушение, индивидуалната отговорност трябва да бъде абсолютна. Вашите слабост и сила, вашите чистота и нечистота са ваши и на никого другиго и могат да бъдат променени само от вас самите. Условията, в които живеете, също са ваши, а не на друг. Вашето страдание и вашето щастие се развиват отвътре и ви принадлежат. Вие сте такива, каквото е мисленето ви. По-силните хора не могат да помогнат на по-слабите, освен ако последните не поискат да им се помогне и дори тогава по-слабият трябва да стане силен със собствени усилия. Той трябва сам да развие онова, на което се възхищава от другите. Както потисниците, така и потиснатите се допълват в невежеството си, въпреки привидно да изглежда, че си вредят едни на други. Те в действителност вредят на самите себе си. Висшето знание разкрива действието на закона чрез слабостта на потиснатите и грешно приложената сила на потисника. Висшата любов, виждайки страданието и на двете страни, не осъжда никоя от тях. Висшето състрадание обгръща както потиснатия, така и потисника. Който е победил слабостта си и се е отърсил от всички егоистични мисли, не е нито потисник, нито потиснат. Той е свободен. Ние можем да се издигнем
Завладяваме и постигаме целите си, като извисим мислите си. Само ако откажем да го направим, оставаме слаби и нещастни. Преди да успеем да постигнем каквото и да било, трябва да извисим мисълта си над всяко разточителство. За да успеем, не е необходимо да се оттърсим от целия си егоизъм, но поне от някаква част от него. Ако преобладаващите ни мисли са на разточителство, ние не можем нито да мислим ясно, нито да планираме методично. Не можем да открием и развием скритите си заложби и за това се проваляме във всяко начинание. Когато не сме започнали да контролираме ефикасно мислите си, не сме в състояние да управляваме делата си и да поемаме сериозни отговорности. Не сме способни да действаме независимо и да бъдем самостоятелни. Ограничени сме единствено от мислите, които избираме. Не може да има напредък или постижения без определени жертви и нашия светски успех ще бъде право пропорционален на степента, с която преодоляваме егоистичните, разточителни мисли и съсредоточаваме ума си, за да развиваме плановете си и да засилваме решителността и увереността в себе си. И колкото повече извисяваме мислите си, колкото по-почетни, достойни и идеалистични ставаме, толкова по-голям ще бъде успеха ни и по-благословени и трайни постиженията ни. Вселената не е благосклонна към алчните, непочетните и злите, дори ако понякога привидно изглежда да е така, тя помага на честните, великодушните и добродетелните. Всички велики учители през вековете казват това под различна форма. За да го докажем и разберем, трябва постоянно да се стремим да ставаме все по-добродетелни, като извисяваме мислите си. Интелектуалните постижения са резултат на мисълта, посветена в търсене на знанието или на красивото и истинско в живота и природата. Тези постижения понякога могат да бъдат свързани с суета и амбиция, но те не са резултат от тях. Те естествено са плод от дългогодишни енергични усилия и чисти неегоистични мисли. Духовните постижения са продукт на благочестиви стремежи, който живее постоянно с благородни и извисени мисли, който има само чисти и неегоистични идеи, ще достигне със същата сигурност, с която Слънцето достига зенита си, а Луната става пълна. Мъдрост и благороден характер и ще издигне до позиция на влияние и благоденствие. Постиженията, от който и да е вид, са венецът на усилието, диадемата на мисълта. С помощта на правилно насочени мисли, решителност, самоконтрол и добродетелност, ние се издигаме с мързел, липса на самоконтрол и объркана мисъл, потъваме. Можем да се издигнем до голям успех в света и дори до възвисешено духовно състояние, а после да се сгромолясаме в слабост и окаяност, ако позволим на арогантни и егоистични мисли да ни завладеят. За да запазим победите, постигнати с правилна мисъл, винаги трябва да бъдем бдителни. Мнозина се отпускат, когато помислят, че успехът им е сигурен и бързо се провалят. Всички постижения, били те материални, интелектуални или духовни, са резултат от конкретно насочени мисли. Управляват се от един и същи закон и по един и същи метод. Единствената разлика е в обекта на постигане. Който иска да постигне малко, трябва да жертва малко. Който иска да постигне много, трябва да жертва много. Който иска да жъне изобилие, трябва да е готов за огромни жертви. 6 глава.
Който храни красива мечта и възвишен идеал в сърцето си, един ден ще ги осъществи. Мечтателите ще спасят света. Както видимото се крепи от духовното, така човечеството при всичките му изпитания, грешки и страдания се поддържа от красивите мечти на самотните си мечтатели. Човешкият род не може да забрави своите мечтатели, не може да остави идеалите им и да избледнеят и отмрат. Той живее с тях, припознава ги като реалност, която един ден ще види и разбере. Композитори, скулптори, художници, поети, пророци, мъдреци – това са творците на идеещия свят, архитектите на рая. Светът е красив благодарение на тях. Без тях едва кретащото човечество ще загине. Който храни красива мечта и възвишен идеал в сърцето си, един ден ще ги осъществи. Колумб мечтал за други земи и ги е намерил. Коперник си е представил други светове и безкрайна вселена и ги е открил. Буда е получил видение на духовен свят с безупречна красота и съвършен мир и е влязъл в него. Насърчавайте мечтите си, насърчавайте идеалите си, насърчавайте музиката, която извира от сърцето ви, красотата, която се оформя в ума ви, изяществото, което обгръща най-прекрасните ви мисли, защото от тях ще проистекат всички блажени условия, цялото райско обкръжение. От тях, ако има, останете верни, най-накрая ще се изгради светът ви. Пожелай си и ще получиш, имай стремеж и ще го осъществиш. Нима трябва най-долните ни желания да бъдат възнаградени в цялата си пълнота, а най-чистите ни стремения да останат лишени от съдържание. Не са такива законите на Вселената, това никога няма да стане. Поискай и ще ти дадат. Имайте възвишени мечти и каквито са мечтите ви, такива ще станете. Мечтата е обещанието за онова, което ще бъдете един ден. Вашият идеал е пророчеството за онова, което един ден ще се осъществи. Най-големите постижения от начало и за известно време са били мечти. Дъбът спи в желъда, птицата чака в яйцето, възвишената мечта на душата се заражда ангел. Мечтите са кълновете на действителността. Състоянието на живота ви може да не е благоприятно, но няма да остане такова, ако имате идеал и се стремите да го осъществите. Не е възможно да го имате вътре и да останете без него. Ето една млада жена и един млад мъж, и двамата притиснати от бедност и тежък труд, работещи дълги часове в тесен цех, необразовани и без висши качества, но и двамата мечтаят за по-добри неща, мислят за интелект, изтънченост, елегантност и красота, създават в съзнанието си идеалния живот, видението за по-голяма свобода и по-широк кръгозор ги обладава. То не им дава спокойствие и ги тласка към действие, и така те използват свободното си време и средства, колкото и малко да са те, за да развият скритите си и силни заложби. Много скоро умовете им са толкова променени, че цехът вече не може да ги задържи. Той е толкова неадекватен за мисленето им, че отпада от живота им, като е отесняла дреха, и изправени пред вас все повече възможности, подхождащи на увеличените им способности. Те го напускат завинаги. Години по-късно ги виждаме като зрели хора. Намираме ги всеки по свой неповторим начин, господари на силите на ума,
които им дават огромно влияние и почти несравнима мощ. В ръцете си държат вървите на титанични отговорности, говорят и променят животи. Мъже и жени попиват думите им и копират характерите им. И като слънцето те стават светлия център, около който се въртят безброй съдби. Те са осъществили мечтата на младостта си. Превърнали са се в своите идеали. Ти също, млади читателю, ще осъзнаеш, че мечтата не е вялото пожелание на сърцето ти, била тя порочна или красива, или нещо средно между двете, винаги ще се стреми към онова, което ти тайно най-много обичаш. В ръцете ти ще бъдат дадени точните резултати на собствените ти мисли. Ще получиш каквото си заслужил, нито повече, нито по-малко. Какъвто е животът да водиш сега, ти ще затънеш, ще останеш или ще се издигнеш с мислите си, с мечтите си, с идеала си. Ще станеш ограничен като тесногръдото си желание или велик като възвишения си стремеж. Както красиво го е казал Стантън Кърхам Дейвис, може да водиш балкански сметки, но в един момент ще излезеш през вратата, която дълго е изглеждала непреодолима бариера пред идеалите ти, и ще се озовеш пред публика все още с писалката зад ухото и петната от мастило върху пръстите. И там и тогава, като порой, ще се излее вдъхновението ти. Може да пасеш овце, но в един момент ще отидеш в града, недодялан и смаян, и ще попаднеш с дръзкото напътствие на духа в работилницата на някой майстор, и след време той ще каже: нямам повече на какво да те науча. Тогава ти ще станеш майстор, който съвсем доскоро е мечтал за велики неща, докато е пасял овцете. Ще оставиш триона и дъската и ще се заемеш да преобразяваш света. Глупавите, невежите и мързеливите виждат само привидния резултат от нещата, а не самите неща. Говорят за късмет, съдба и шанс. Когато видят някой да забогатява, казват какъв късмет извади. Като гледат друг да се проучва като велик учен, възкликват какъв галеник на съдбата, а забелязвайки благотворния характер и влиятелността на трети, отбелязват: на всяка крачка го съпътства шансът. Не виждат изпитанията, неуспехите, борбата, през които доброволно са преминали тези хора, за да натрупат жизнения си опит. Не подозират какви жертви са направили, какви дръзки усилия са положили, каква вяра са мобилизирали, за да преодолеят привидно непреодолимото и да осъществят мечтата на сърцето си. Те не знаят за тъмнината и терзанията, те само виждат светлината и радостта и наричат това късмет. Не виждат дългия и мъчителен път, а само постигнатата цел и го наричат щастлива съдба. Не разбират процеса, а виждат само резултата и го наричат шанс. Във всяко човешко начинание има усилие, има резултат. И величината на усилието е мерило за резултата. Това не е шанс. Така наречените дарби, сили, материални, интелектуални и духовни заложби са плодове на усилие. Те са реализирани мисли, постигнати цели, осъществени мечти. Мечтата, която величаете в ума си, идеалът, на който се прекланяте в сърцето си, с това ще изградите живота си и това ще станете. 7 глава.
Колкото по-спокойни ставаме, толкова по-големи са успехът, влиянието, силата ни за добро. Спокойствието на ума е един от красивите, драгоценни камъни на мъдростта. Той е резултат от дълги и търпеливи усилия за самоконтрол. Наличието му издава зрялост и нещо повече от обикновено познаване на законите и механизмите на мисълта. Ние постигаме спокойствие, когато започнем да се осъзнаваме като мисловно развиващи се същества. Когато стигнем до това знание, ние възприемаме всички останали хора като резултат от мислите им и разбираме все по-ясно вътрешните връзки на нещата по закона за причината и следствието. Тогава преставаме да се тюхкаме, да роптаем, да се тревожим и да скърбим и оставаме уравновесени, стабилни, спокойни. Хората, които са спокойни, след като са се научили да се владеят, знаят как да се отнасят и настройват към другите, а тези другите на свой ред почитат духовната сила на спокойните хора и чувстват, че могат да се учат от тях и да разчитат на тях. Колкото по-спокойни ставаме, толкова по-големи са успехът, влиянието, силата ни за добро. Дори най-обикновен продавач, например, ще установи, че работата му върви по-добре, когато владее по-голям самоконтрол и хладнокръвие, защото клиентите винаги предпочитат да търгуват с хора, чието маниер е приятен и спокоен. Силните, спокойни хора винаги са обичани и уважавани. Те са като дървета, хвърлящи дебела сянка над жадна земя или пазеща завет скала в морска буря. Кой не обича спокойното сърце, благия уравновесен живот? Няма значение дали или грее слънце, какви промени настъпват при носителите на тези блажени качества, защото те остават добри, приятни и спокойни. Тази изтънчена черта на характера, която наричаме уравновесеност, е последният урок на нашата култура. Това е цветът на живота, плодът на душата. Тя е скъпоценна като мъдростта и по-желана от златото, да, дори най-чистото злато. Колко жалък изглежда обикновения ламтеж за пари пред уравновесения живот. Живот сред океана на истината, недосегаем за бурите, във вечно спокойствие. Колко хора познаваме, които вгорчават живота си и развалят всичко, което е приятно и красиво с прихавия си нрав, разклащат уравновесеността на характера си и създават лоши чувства. Основателен въпрос е дали огромното мнозинство от хора не развалят живота и не помрачават щастието си с липса на разум и самоконтрол. Колко малко от онези, които срещаме, притежават този вътрешен баланс, тази финна уравновесеност, типична за завършения характер. Да, човечеството кипи от неконтролиран гняв, бушува от неуправляема скръб, терзае се от тревога и съмнение. Само истински мъдрите, чието мисли са контролирани и пречистени, обуздават ветровете и бурите на душата. Вие, лутащи се в бурята души, които и да сте, при каквито и условия да живеете, знайте следното. В океана на живота островите на благоденствие се усмихват и слънчевия бряг на идеала ви чака. Дръжте здраво руля на мисълта. В кораба на душата ви капитана си почива, той е заспал, събудете го. Самоконтролът е сила. Правилната мисъл е власт, спокойствието е мощ. Кажете на сърцето си, мълчи, утихни.
Мълчи, утихни. За автора. Джеймс Алън е роден в Лестър, Англия през 1864 година. Поради затруднения в семейството след смъртта на баща си, той напуска училище на 15 години. Работи в няколко британски фабрики до 1902 година, когато решава да се занимава само с писане. След като завършва първата си книга "От бедност към сила", се премества в Илфракъм на югозападно английско крайбрежие и живее там до смъртта си през 1912 година. Написал е общо 19 книги. Мислещият човек е всепризнатият му шедьовър.